а первая душа человека тоскует с разлуки со своим бродячим родником, и человек умирает. Нет вечной тьмы. Видеть солнце нам дано только с той стороны. Вълк падна, обаче ми изби целия отряд. Това протече доста по-добре от предните пъти. Дори не видях как съм ги изтрепал. Така. Айде. Айде, драконови амулете. Айде, драконови амулете. Шест стрели, две стрели, супер. Айде, драконови амулете. Ето къде си. Не. Празния буркан да са маща. Айде, драконови амулете. Лявата част и непознат обект. Още стрели за стрелците ми. Най-доброто винаги за моите хора. Дайте ми ученце. Дайте ми ученце. Ето ученце е за мен. Вуп. Идентификация 100. Много е добре това, че ми стана идентификацията 100. Ма малко късно, някак си. Ова е за мен скрол. Нищо е, ще да при мага. Убих вълк. Сигурно не беше това начинът, по който си представям, че срещнато, иначе вероятно доста смел воин. И ще го разнищите така грозно. Дори не очаквам, но го срещнах, ми се струва. Трелички. Аре да разпределим опита и да забравим за горкия вълк. Саможертвата му няма да бъде забравена. То не беше точно саможертва, ама няма значение. Да кажем, пожертвованието му няма да бъде забравено, със сигурност. Сигмари той почти качва. Тягай от тук е морок. Ах ти, гадните животни. Ма дразнят. Да. Се забелязвам пътеката. Аз си трябва по малко по друг начин да разбера за това къде е вълк. Нищо де. Важното е, че вълк е мой. Какво остана?
Стеслав, така Black Pine Forest, Светослава и до византийския лагер. Ами, мисля, че скоро лека по лека ще оправя нещата. Тур, войн първо ниво, точно иска спасяване. Здравей, Яро, здравей, приятелю, какво правиш в средата на гората? Това е страхотна античест, обаче ще ти кажа истината. Аз съм дезертьор и откъде си избягал? Вълк събира военно парти. Аз мразя насилието. Дори аз съм супер здрав и силен, о господи. Не обичам всички тия маневри, бягане в пълна броня. Това е защото се промъкнах, нали? Ето затова се промъкнах извън лагера и избягах. Страхме, че вълк ще ме убие. Затова. Не се страхувай, няма да го оставя да уби. Наистина ли? Чудесно. Говори с него, моля те. Ще се върна при моята прекрасна жена. Това е сделка. Кажи ми къде е лагера на Улф. Със сигурност неговия тренировачен лагер е на секретно място. Следвай пътя, докато не стигнеш до скелет на крава. След това на север, така нататък, три брезима и после има малък по. Има малка група от брези там. Използвай моста и продължи пътя си на север. Има камък. Под него има човешки скелет. Ей, там ще намериш входа. Благодаря ти, приятелю. Всичко ще бъде наред. Не се страхувай и се запъти при жена си. Аз ще го правим вълк. Ето как и трябва да разбера за него. Късно, понеже аз случайно се натъкнах на вълк и го смлях малко. Аз макно му обясних за какво става на въпрос. О, не. Армор 4. Виждам, че това море, че е безполезен. Брадва срещу ейчетици. И тя ще е безполезна. Ох ли. Какво да вдигаме? Фоти лека по лека вдига сила. Константин пък и той ще вдигне сила. Скоро при 65 слага ново оръжие. Колба петичка. Колба осмичка тука.
Извинявайте, ама не мога толкова тъпи предмети да ми се падат. Празен буркан. Black Pine. Владомир. Не знам какво ще ми каже Владомир. Герой. Герой е. Изчакай секунда. Какво се нуждаеш, страннико? Чух много за твоите героични дела. Сега мога да видя, че хората са прави. Има много малко останали герои. Това е достатъчно така. Стига толкова мазнене. То не ми действа. Кажи от какво се нуждаеш. Още си на средата на пътя си. Злото ще се опита да спре. Не вярвай на старейшината на Black Pine Forest Village. На Чернолес, един вид, на Черния бор. Неговата душа е мрачна като нощта, а кръвта му е студена като лед. Какво имаш предвид? Аз ли ги изтребвам? Не, това е спойлер, няма да ви го казвам. Няма значение. Какво имаш предвид? Не, аз по-късно, да. Винаги съм казвал достатъчно. Казах вече достатъчно. И помни съвета ми. Ако искаш да вземеш амулета, трябва да събереш група лоялни последователи. Няма да стигнеш дестинацията сам. Това се казва полезен съвет. Повече войни в партито. Значи по-лесно справяне с чудовищата в гората. Благодаря ти за съвета, пичага. До сега не бяхме схванали как трябва да действаме. В никакъв случай, нали, това не е подигравка с тебе. Ето го. Чернолес. Words of Resurrection. Lost Map, Words of Resurrection. Ми, какво да ви кажа? Нямам идея. Сега складирам тия двата предмета. Как да му се доверя, виж го, то е направил и рофи 250 палисади. Не му се доверя, викаме. Естествено, че нямам се доверя. Кроки и той има 3. Така, да видим какво ще качим. Качим малко виталност, да ми стане 62. Е, това си е доста. Алекс с 51 още. Ма той пък има доста от предмети. Алекс с почти толкова. Константин си чака. Крок. Вдигай той малко силичка. Фоти. Той ще вдигне силичка, при него си е доста нужна. Сигмар, яко гачва сила. Човека вече има 90. Запазваме и продължаваме нататъка към Чорния бор.